Здравейте, уважаеми приятели, почитатели на нашите видеотуториали за скалпиращи открития. Знам, че много от вас в момента чешат своите паршиви, гладни, изтънели и падащи коси. Как да се справим с този проблем? Аз и моят пръв приятел Здравко Дракулата вече имаме гениално решение с бетон. За целта ни е необходимо да имаме пясък, цимент и вода, разбира се, за да получим необходимото млекце. Щайга с найлон, за да не цапаме дрехите, сламка, евентуално който иска да диша, разбира се, и стигаме до изливането на бетона. Слагаме възможно най-много бетон, така че да може да бетонираме косама здраво. След като налеем бетона, изчакваме 5 или 6 часа да стегне добре върху скалпа. Започваме бавно да броим. 1, 2, 186 987. Дами и господа, вече имаме абсолютно бетонирана здрава коса и изправи се ме. Здрав скалп! Няма пърхот! Очаквайте ни в нашите следващи туториали. От мен, вашия откривател и Здравко. Стига бе! И Здравко Дракулата. Останете си със здраве!